повече от нас да получат от него от това, което той може да ни даде и като съвет, и като мнение, и като пример на живота. Благодарим още един път за жест, който направи това предаване. Това е изключителна чест за това. Моля официалните лица, представители на Академията, на общината, почетният гражданин Валентин Михов и, разбира се, ректора на Стопанска академия, това се разбира, и Иван Русинов. 1990 година. На времето на усилен градеж. И време на изключително динамичен възход на академията, като образователна институция, утвърдила се сред водещите личности в страната. Време на изключителния жест и дарителите, спонсорите и инициаторите на днешните събития, не са свързани с целия ефект от академията на конституцията. 75 години от рождението на Гръцката улица. 50 години от старта на управленската му кариера като помощник ректор и 35 години от пенсионирането му. На факт, че са инициатива за заменено от тези кръпни годишни, набиращи професионалната, един от най-сърцатите люди, работи с отдаденост и вдъхновение за каузата на Стопанска академия, за каузата на Алма Матер, за каузата на Свищов. Това забележително присъствие на човека с изключителен размер, с неизчерпана енергия, визионер, който влагаше цялата си човешка и професионална мощ за съграждането на редица знакови придобивки по време на неговото административно управление. Това е построяването на детска градина за децата на студентите в студентски град през 1978 година. Студентските общежития блок 7 от Орсик през 1978 година. Студентски стол номер 2 1979 година. Жилище за преподавателите 1979 година. Почивна станция в Кранево 1980 година. Дом на научния работник 1983 година. Физкултурен салон с басейн 1985 и, разбира се, установяването на студентски дом на културата на мястото на бившия Висшата академия. Нашите специални адмирации са за инициаторите и спонсорите, направили изключителния жест за изработването и монтирането на паметната плоча и най-вече на Иван Русинов, знак на дълбоко преклонение, критичността и дълбоко уши. И това ни дава основание да се гордеем, че нашето време не е лишено от своите благородни повествователи. С благодарност и респект. Сега ще поканя ректора на Стопанска академия, доцент доктор Марин Маринов, като домакин на днешната споменателна церемония, да поздрави организаторите, спонсорите.
организаторите на събитието и организатор и общественото деяние на защото свободна конкретна на тези събития, които сега полезат великата спортна история на Русия. Благодаря, госпожо Ганчева. След такива балествени, но истински правдиви слова от преждеговорящите, ще бъда съвсем кратък и дипломатичен. Радвам се, че голямото футболно семейство на Свищов е тук, заедно, футболисти от много поколения, привърженици и любители на свищовския футбол. Добре дошли, вие сте в нашите сърца, а това съм говорил, че Свищов е дори по-хубав за вас град от там, откъдето бяхте тук като студенти и като състезатели на футболен клуб Академик. За да има наистина нормална процедура, отец Михаил Миронов ще произнесе кратко слово в насока, но първо, преди да започне, ще помоля Иван Русинов и госпожа Калушкова да махнат платното, за да започне или тази литургия, тази хвалествена част и да може всички да наблюдавате един невероятен човек, нашия вож в годините на най-добрия футбол, който Свищов е играл. Благодаря ви. И да помните, нито Левски, нито ЦСК за първенство е побеждавал Академик тук, в нашия град. Никога. 4 години А група, единствения отбор в България. За да напомня последно на футболистите, това е второ празненство за господин Калушков. На 15 октомври 1992 година, 1992, на стадион Академик играхме матч на 3 поколения. Тези от първото влизане, от второто и тези, които играеха през 1992-1993 година. Така че знам, че Калушков винаги е бил във вашите сърца, във вашите души и никога няма да го забравите. Той е вечен. Настъпва и тази част. Пречите, помилуй ни, Господи,